почти две минути. След поредица от груби политически гафове, президент Нора Неткова тотално изгуби доверието на съквартирантите. Но единственият, който се бори за оставката й, е Валентин Колагин. Аз искам или Маймун Пешо да даде оставка, или аз да бъда отстранен от длъжност. Ма не, тя просто са няколко златни възможности да се прояви като добър човек. Нора, подай оставка, няма спрепетите да ръководиш и да вземаш решения адекватно. И това рефлектира върху теб. Толкова мъдри хора има трудни моменти, ще има и хубави моменти. Нора ли ще бъде президент на тази държава? Трябва да бъдем смутени. Трябва да бъдем смутени. Трябва да бъдем смутени. Трябва да бъдем смутени. Ние ще бъдем ли маймуни? Е, какво да направим? Да отидем да се бием. Да. Пляскахте, днеска пляскахте. Пляскахме, защото... На кой пляскате? Един по-ниско образован човек, на един по-ниско интелигентен, на един неуспял човек, който няма професия, вие му пляскате. Какво пляскате, бе? И затова пляскате на всички плеймейтки, цял живот пляскате на всички плеймейтки, те ръководят играта, разбираш ли? Защо на... Ами трябва да си пляскаме на плеймейтките. Ма не, аз ти го казвам в очите, няма да пляскаме повече на жени без професия. Разбираш ли, не сме 35-та година. Нямам професия, къде ме познаваш? Питал ли сме някога? Това е твоята професия. Казах ти, че първо учим маркетинг, в момента си пиша дипломната работа, ви е готова, като изляза, си я вземам. Ти не си достойна за този пост. Остана ти малко да лавери, направи с Иван Костов на времето и приватизира цяло златни пясъци. Ако продължаваш да намесваш други хора в моя разговор, ще ти смаза физиономията. Ясно ли ти е? И ще отговаря за всяка дума пред съда. Ти си дълбокото гърло. Дълбокото гърло. Така че се затваряй она уста и си мери думите. Да не си отворя устата, защото много съжаляваш. Ясно ли ти е? Затворена ли е? Сега мъквай. Буклук. Майко. То търпи, търпи. Отивай при майка ти, баща ти те възпитат. Лоу клас. Изчезва тук. Тапанар. Стол разработка. Ниша топка. Амен. Просто ми, той вече, а не, аз честно ти казвам, значи втор, почват едни много сериозни неща ми. Не. Значи то не бяха обиди към мен, ще почва семейството ми. Нека да си наречем нещата с всичките имена, бе. Нека си ги наречем с всичките имена. Слушай, му бе, отстрани ти казвам как е, не му се връзвай. Абе ти... По-готино ще му преш, ако излезе на първо, той ще го изяде. А той ще излезе на първо, обръща ми внимание. В момента аз и ти не даваме по-прище за изява, послушай ме. Чуй ме сега, затова искай да дойдеш да говорим. Аз с него, той е най-готеният. Тук аз не пред него си говоря. Да. И заговор не се прави по този начин. Много бързаш. Разбираш? Не, бе, аз не правя заговор. Аз открито искам да се обявим. Няма заговор. Ще направим преврат. Само, че не по този начин, по който ти по цветарка обикаляш, то оно не е това. Искам да си търпелив само. И когато тя некъде и мине пика още малко. И ние ще го правим с теб. Спокойно. Аз затова те викнах да ти обясня. Ако ти не му обръщаш внимание, той си тръгва първи. Ти имаш по-интересен. Ти си неговото интересен. Аз знаеш, аз съм неговото интересен. Тук не му обръща внимание. Не си мисли, че аз взимам и че не взимам страна, е така. Но видя, че ти постъпи достойно. Гледахте на телевизор. А тя не постъпи, достойно. И затова ти казвам, искам от тебе само да си търпелив, за да се случат както трябва нещата. Защото трябва тая игра се играе по този начин, не се бърза. Ако аз дойда и се карам с тебе, какво ще стане? Настроя възрастните две жени и те му такова. Възрастните две жени. Послушай, не ще пим с тях хуна кафе, ще видят колко се пъти. И те вкарни в това. И мен настръваше против теб, но аз като затворих с тебе 10 минути и видях, че не е така. До миналия ден ми се омилкваше днеска и правя закуска. Тя ще ми, после ще ми говори с този другия слабак, се обедини, където говори на 3 минути по една дума с другия рапър. Защото и това правят слабаците, те винаги се обединяват на ята. И това правят, защото сами не могат нищо да направят. Много тихо и кротко. Той стана тихо днеска. Като му кажа, че е популярен с останалите песни. Вижте, голямата цел, Валентина, ще бъде да стане преврат. Ще го съсипем отвътре, ще се изядеш и обърне червата и гъзът. Ако си тръгне първи, още това си без трябва да го игнорирам. Ще си тръгне първи, повярвай, ще умре от ята. Ще умре, направо ще ни мрази цял живот. Те дребни неща не са толкова важни. Ако искаш да направим преврат, трябва да си играем играта правилно. Знаеш какво? Никой не може да ти причини това, което ти сам си причиниш. Ами айде, ето това е.